Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. Към момента няма данни за пострадали български граждани при стрелбата пред синагога в центъра на Виена. Посолството ни е във връзка с местните власти. Това съобщават от външното ни министерство. При стрелбата в центъра на Виена са убити 3 цивилни граждани и един от нападателите, по данни на полицията. 15 души са в болница. Състоянието на 6 от ранените е тежко. Сред пострадалите има полицай. Нападанието е извършено в близост до синагога, но за сега не е ясно дали тя е била целта на атаката. Не се разкрива самоличността на ликвидирания нападател. Австрийският вътрешен министър го описа като симпатизант на групировката Ислямска държава. Издирват се още извършители. На брифинг тази сутрин беше отречена информацията, че убитият нападател е носил колан с експлозиви. И днес във Виена хората са помолени да не напускат домовете си, защото все още не са заловени всички терористи и акцията на полицията продължава. Посланникът ни в Австрия, доктор Иван Сираков, каза в денят започва, че терористичната атака се свързва с атаките във Франция. Журналистът Мия Сантова разказа как се събужда тази сутрин Виена след трагедията. Но при всички случаи радикализацията на ислямски елементи в Австрия е в основата на тези нападения. Викове по време на нападенията на заведения, в което са били, или по време на бягствата по улиците, тесните улици на кварталите, когато са убивали хора. Чисто и просто полицията свързва тези терористични акции с терористичните акции във Франция и радикализиране на елементи, които са дошли в Австрия. Все още не е ясно кой стои с атаката. Предполага се, че става дума за ислямисти. Вътрешният министър Нехамер и направи конференция в 1 часа тази нощ, в която каза, че според последни данни поне един от нападателите все още се издирва и избягал. Това вероятно ще означава, че през целия ден част от центъра и някакви други части, вероятно от града, ще бъдат затворени. Апелът на министъра беше: много ви моля, останете си вкъщи, всеки, който може да не напуска апартамента си и дома си без основателна причина да не го прави. Също така помолиха властите, децата от детската градина и учениците да, ако е възможно, да останат вкъщи. Оказва се, че въпросните терористи са изпратили през деня около 5 часа след обяд заплахи в социалните мрежи. Някои от тях гласят следното: кълна се в Аллах, не сте видяли още нищо от нас, по волята на Аллах тази битка няма да завърши в Ирак или Сирия, с Аллах ще победим, така че се пригответе, битката едва сега започва. По повод трагедията във Виена, премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук: изказвам своите най-искрени съболезнования към семействата и близките на загиналите при атаката във Виена. Пожелавам скорошно възстановяване на ранените. Целият австрийски народ и канцлерът Себастиан Курц имат пълната ни подкрепа. Важно е в такива моменти да бъдем единни и заедно да дадем отпор на насилието и терора, написа още българският премиер. Заключителна фаза на президентските избори в Съединените американски щати. Президентът Доналд Тръмп и демократът Джо Байден използваха последните часове от надпреварата за Белия дом с предизборни събития в ключови щати. Джо Байден беше в Пенсилвания и Охайо, а Доналд Тръмп в Уисконсин, Мичиган, Северна Каролина и Пенсилвания. В Питсбърг Джо Байден беше в компанията на съпругата си Джил Байден и певицата Лейди Гага. Звездата прикани жителите на Пенсилвания да гласуват. Наред с Флорида, този щат е от решаващо значение за резултата от вота. Президентът Доналд Тръмп коментира, че е загрижен за изхода от изборите в Пенсилвания. Тръмп посети и Кеноша, където през лятото имаше бурни протести след убийството на чернокож от полицията. В днешния изборен ден първите избирателни секции ще започнат да затварят около 19 часа местно време, тези на източния бряг, а последни тези на западния. Повече от 98 милиона души вече гласуваха предварително. Право на глас имат 239 милиона американци.
И към актуалните данни за разпространението на COVID-19 у нас. 2427 са новите потвърдени случаи на коронавирус в България при направени 7910 PCR теста. Близо 31% са заразените. 2841 души с COVID са в болница, а 180 са в интензивни отделения. Броят на излекуваните за денонощие е 507, починалите са 51 души. Във връзка с усложнената обстановка с COVID-19, гръцкото правителство обяви нови противоепидемични мерки за окразите Солун и Серес. Считано от утре, 3 ноември, там се забранява излизането навън между 21 часа до 5 сутринта. Граничен пункт Промахон попада в окръг Серес, като има вероятност новите ограничения да засегнат и режима на работа на пункта, за което ще бъде дадена информация допълнително. Към момента забраната за преминаване на Промахон е от 0 часа и 30 минути до 5 сутринта, с изключение на товарните превози. По информация на посолството ни в Атина, с цел ограничаване на разпространението на новия коронавирус, от 3 ноември се отменят и всички вътрешни и международни полети от и до летище Македония в Солун, когато не са по уважителни причини. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.